Здравейте, приятели! Аз съм Радина Езекиева. В днешното видео, както ви обещах, ще ви покажа как прекарах лятото си. Моето лято започна с творческият лагер на вокална формация Bungee Singers в курортен комплекс Камчия. Това е страхотна база, в която има невероятни репетиционни зали. Освен че ние репетираме в тях, ние много се забавляваме. Сега ще ви покажа кадри от лагера. Now I'm gonna show my formation Bungee Singers. Ето, какво се случва? Нямаме ги парите! Я да видим! Няма ги, ето! И? Сега се притеснявам! Ма какво ще правим сега? Ами няма да имам... Няма да имам пари! Мама ще ме закара! Оле-ле! Големият победител в тези реални формати печели отборът на Александър Камчев! И здравейте! Ние сме на лагера на Bungee Singers и сега сме след вечера и вижте какво се случва. Тези 5 дена не ни бяха достатъчни, но ще ни останат едни незабравими спомени. Друг запомнящ се момент от лятото е, когато ние с момичетата се уговорихме да излезем да се разходим. И съвсем случайно ни срещнаха от Радио Енерджи и получихме безплатни билети за MTV. MTV. Всички бяха намацани с разни цветове по себе си. Беше точно тогава минал Color Fest-а. Аз тотално казах, че няма да участвам в това да се намацам цялата отгоре долу с цветове, но... Bungee Singers 2018 година, във вторият сезон от музикалните месечни продукции. Имахме звездно жури в състав Пламени Иво, Виталия Зикиев и Петя Панева. Беше много вълнуващо, сега ще ви покажа кадри. Високо, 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 на зависти обида. Високо, високо, високо.
всеки тук до мене не човек. Две, по, две, чисто нови бели. Две, по, две, всеки тук до мене не човек. Певци на годината, 2018 година, станаха в първа възрастова група Александра Чукева, във втора възрастова група стана Белослава Петрова и в трета възрастова група стана Габриела Кайдачиева. Всяка творческа година ние от вокална формация Bungie Singers правим заключителен концерт на всички наши групи. Тази година концертът се казваше Summer Voices и беше невероятен. За нея тази година беше много успешна. Тя е лауреат на множество награди и отличия. Галина Янева и песента Оро. Защото ще честваме нашия дълго очакван юбилей. 20 години Bungie Singers на сцена! Вашите бурни аплодисменти за ръководителите на Bungie Singers. Тома Езекиев! Марианка Езекиева! Варна Games. Това е място, където има настолни игри и имаш възможността да пробваш да играеш на всички тях. Има специално хора, които ти обясняват какъв е регламентът на всяка игра и е много забавно. Ние единствено спирахме само да хапнем и прекарахме там цели 2 дена. Просто беше жестоко.
освен че целият ден ние го прекарахме в игри, това не ни беше достатъчно и отидохме да играем джаги и билярд. Много добри, моят брат Витали не спря да ми се поиграе. Вечерта съвсем случайно ние попадахме на един фестивал. Фестивалът не спомних точно как се казва, но ще го запиша отдолу. Интересното на него беше, че имаше музика на живо, имаше този немски привкус, имаше страхотни бургери, които ние ядохме, имаше наливна бира, хората танцуваха навсякъде. Доколкото знам, това беше също свързано и с филмфест, след това се прожектираха и филми. Наистина доста интересно. Наистина оживява и става много красива с всички мероприятия, които се провеждат в нея. Моето лято. Разбира се, ходихме много на плаж и посещавахме конкурси и фестивали, за които съм подготвила материал в следващото видео. Абонирайте се за канала ми и натиснете камбанката, за да може да виждате първи, когато кача видеото. До скоро, скъпи приятели! Аз съм Радина Езекиева и ви благодаря!